Ето го, с хвърлянето. С хвърлянето. Айде, моето момче, пускаме та. Хубавец. И да, триска. Триска жълт, много здрав борбен кефал. Айде, моето момче. Приятели, пак сме на любимата река. Този път сме с старшия рибар. След много време се събрахме пак. Любимата река, природа. Ето нещо и клъвна. Че са на камък. Ето го. Прилича на малко кефалче. Да. Биле малко кефалче. Ето го къде е. И го пускаме, за да може да ни спори още повече. Ето го къде е. Пускаме го сега на свобода. Днеска един на Ботев трябва да сме още по-добре. Айде, отивай да живееш. Да. До година, по-до година ще го маркираме. Продължаваме напред, дано да имаме късмет.